Той сигурно е най-олигофренската идея, която съм имал. И той ви го казвам след като съм рисувал вече Brainrot герой. След като съм направил видео, в което рисувам с химикал, докато не го изхабя. И какво ли още не? Реших, че ще е много добра идея да направя видео, в което участват и други известни ютубъри. Айде те изчистите са. Не само, че ще направя нещо, което да е различно, което не съм правил, но пък ще привлеча аудиторията на тези хора и те ще да ме гледат заради тях. Разбирате? Това е цялата цака. Това е Лего шах, между другото, и се опитвам да го почиста малко, защото е прашен целия. И да, съществува такова нещо. Чакайте да видя как се отваряш всъщност. Май се отваряш отгоре. Да, ето. Как изглеждат фигурките. Доста е готино. Дари ми го подари. Но да не се отклонявам и сега ще ви кажа защо е олигофренска идеята, понеже това не го казах. Честно да ви призная, смятам, че ще бъде изключително скучно просто да нарисувам някакви популярни ютубъри. Затова ще вкарам един малък мъничък твист. Ще нарисувам въпросните ютубъри, като ги комбинирам с нещо, което е характерно за тях. Първият човек, който избрах да нарисувам е естествено моят приятел Крис. Нямаше как просто да не вкарам някой, който познавам, защото той е единственият ютубър, който познавам всъщност. И ще го нарисувам първи. Както някои от вас, предполагам, знаят, Крис изглежда по този начин. Като цяло той е доста голям фен на аниме културата като цяло и смятам, че трябва да го направя в някаква форма в комбинация с някакъв аниме предмет или нещо свързано с аниме. Но какво точно все още не знам. Трябва малко да го помисля, но чакайте да се наостра молива през това време. Още малко му трябва. Тама не. Мислех. И накрая поспах малко. Мисля, че го измислих. Не съм сигурен дали Крис е фен на Death Note, но ми хрумна една интересна идея, която включва Death Note. Така че Крис Death Note ще бъде, съжалявам, каквото такова. Общо взето ще нарисувам Крис като ябълка. Като ябълката на Рюк. И ще сложа един малък Рюк отстрани, който яде ябълката. И една ръка, която ще бъде ръката на Рюк, която ще държи ябълката. Малко ще е трудно да си го представите, но ще го видите сега като го нарисувам, така че захващам. И между другото, абонирайте се и харесайте видеото веднага. Малко по малко започнах да скицирам ябълката и ръката. Както виждате, гледах да направя достатъчно голяма ябълка, за да можем да съберем главата на Крис. Това прозвуча много грешно. Не, Крис, не мисля, че главата ти е много голяма. Просто искам да сложа достатъчно детайли в лицето ти. И ако не направя голяма ябълка, най-вероятно ще приличаш повече на Бристофър Файт, отколкото на себе си. Какво за Бога създадох, мамка? Как ми хрумна това нещо? Това трябва да е забранено просто, наистина. Знам, че Крис в момента изглежда напълно абсурдно, си едно, че е прегазен от валяк. Нали всичко друго гледам, изглежда окей. Но сега като му сложим сенки с моя приятел химикала, би трябвало да се получи доста по-добре. Надявам се, нали? Защото за момента просто е кърснат на макс, братле. Най-вероятно ще отцветя единствено ябълката в червено, всичко друго ще бъде просто с химикал, тъй като смятам, че така ще бъде най-готино. Иначе вижте Рюкчо какъв е сладък човек направо да го изпапаш. Най-добрият начин да ме подкрепите е просто да си купите една от тениските ми. Знам, че има само 5 дизайна в момента, но са много яки 5 дизайна. Сега правя другите и да, казвам го всяко видео, че сега ги правя, но наистина съм в процес. Тая между другото е най-продаваната. Не знам защо. Не, всъщност знам и мен най-ма кеф, честно казвам. Айде да продължаваме нататък. Техниката, която избрах тук е да щриховам лицето с малки реснички. Като тук виждате как нагло скипвам голяма част от процеса, защото е супер скучен за гледане и бавен. Колебаех се дали да не го отцветя или не, като накрая склоних и започнах от ябълката. Тогава се появи един неочакван проблема, именно това, че част от щрихите се загубиха и трябваше да ги повторя отново. Най-кърснатото нещо ever просто. Абсолютно най-кърснатото. Наистина не знам какво ще го бие това нещо. Това е number one Brainrot герой. Забравяйте за всички останали. Апълчини, крисини. Не, сериозно, мисля, че се получи окей. Като цяло май се разпознава, че е Крис. След малко ще питаме Дари да каже някакво мнение. Но кажете долу в коментарите, смятате ли, че това е Крис. Кажете, че е Крис. Заповядвам. Много е сладък Рюк, между другото. И ръката е добре. Като цяло доста добра рисунка. Не мога да й дам, нали, 9 или 10 точки. 7 или 8 нещо. Следващия участник. Барабани, моля. Слави The Clashers.
Много ясно, че и той брат, най-известният ютубър, как да не го сложа. Последно време, между другото, част от контента му започна много да ми харесва. По принцип тези видеа, които са с фактите, не ги гледам много, просто не са ми чак толкова, нали, интересни. Може би като бях по-малък, щяха да са ми много интересни. Но тези, в които експлорва България или ходи някъде, са ми супер интересни, гледам ги всеки път. Освен това, доста често гледам другите му видеа в Clash Tech или нещо такова, как се каже този канал, защото прави някакви ревюта на някакви неща и ги прави много добре, между другото. В смисъл World Class. Но да, стига съм го глейзвал. Сега ще го нарисуваме по най-подходящия възможен начин. Като Clash of Clans герой, естествено. Как да го нарисувам, нали? Все пак е Clashers. Проблема обаче, че аз изобщо не съм играл Clash of Clans. В смисъл, играл съм го, но много малко и не разбирам нищо. Не знам как се казват героите, но намерих един герой, който не знам защо. Просто изглежда сякаш са пасни с Слави. А именно ето този някакъв като мейч изглежда. Не знам как се нарича. Ще го видите на екрана. Мисля, че са пасни много добре, човек. За Слави процедирах по същия начин. В началото направих груба скица за тялото и пропорциите, като продължих с лицето, което се получи доста добре. Чудех се кое точно да ползвам, но това, което избрах е най-милваното Слави лице и просто са пасна перфектно, маня. Мисля, че това ще е най-забавната рисунка. Просто всичко със Слави е супер забавно. Буквално мимчетата с него са ми любими. Ето я и скицата на Слави. Мисля, че това ще се получи малко по-така добре, просто защото изражението му много кръщи Слави, човек. В смисъл, това е тая снимката, знаете всички. Много се пасва. Мега олигофренска. Сега като сложа есенки, нали, всичко като при Крис, ще прилича още повече на него, със сигурност. Отново мисля да ползвам комбинация от химикал и алкохолни маркери, като тук обаче първо ще използвам алкохолните маркери, защото при Крис ползвах първо химикала и малко се загубиха някои детайли в лицето, нали, после ги поправих. Прилича си на Крис, но искам тук да не правя тая грешка. Сега ще се фокусирам върху това. Тук обаче идва елемента, който се различава от рисунката на Криса, именно факта, че този път първо отцветих лицето и в последствие сложих контури с химикал. Това можеше да се случи в тази ситуация, тъй като кожните цветове, които ползвах, бяха доста светли и ми позволиха да не се притеснявам, че молива няма да се личи. Всичко останало гледах да отцветя, както е и самото геройче. Не съм променял нищо съществено, освен че сложих повече светлина в дрехите, която да идва от огъня. Стана много сладурски, честно казано. Не е толкова детайлен като Крис, тъй като самия размер на лицето му е много по-малък от този на Крис. Вижда се, че е Слави реално, според мен. При Крис сякаш повече се вижда. Абе, и двете са окей. Като цяло доста ме харесват. Доста добре се получиха. И сигурно сега идва въпроса, кой друг популярен ютубър ще избереш да бъде твоя жертва и да го нарисуваш? Със сигурност мога да кажа, че имам един ютубър в България, който гледам много отдавна, като абсолютно всички най-вероятно. И който просто нямаше как да не го добавя, разбирате ли? Просто трябва да го направя. И този ютубър е... Неговото име е... Цуро, маля. Как да не направя Цуро? Това е задължително просто. Въпросът е, че много се чудех как точно да го направя. Смисъл, за Крис ми беше много лесно. Просто аниме тематика. За Слави, Clashers тематика. Цуро трябва да е нещо забавно и което да се пасва, нали, с неговия керактер. И тъй като съм забелязал, че е голям фен на книгите като цяло и че няколко пъти направи някакви видеа, в които препоръчва книги, реших, че ще бъде най-подходящо да нарисувам Цуро като книга. Няма да ви лъжа, Цуро беше най-труден за рисуване. Трябва да се гордее, според мен, това си е талант. Просто както и да нагаждах скицата, въобще не приличаше на него. Това не ме изплаши, защото разчитах на това, което ще направя по-късно с химикал. Както виждате, въпросната книга я направих като войн с малки крачка и ръце, защото сметнах, че щом е Цуро, просто трябва да е най-абсурдната и забавна рисунка от всички. И мисля, че в последствие, като започнах да отцветявам, се получи именно такава. Дойде времето за контурите и бях супер притеснен, защото Цуро продължаваше да ни прилича на себе си. В един момент се чудех какво да го правя и даже си казах: Цурка, брат, сори, ама ще си Пуро, не Цуро. Да, тази печели просто. Просто печели. Number one абсурдно нещо в скизнака ми Ева. В крайна сметка мисля, че горе-долу го доизтокарах, не знам. Вие кажете, има някакви черти от Цуро, някакви от не Цуро. Мисля, че прилича на него. Цветовете, между другото, много ми харесват тук как са паснаха. Много добре се прелива всичко, много добре са като комбинация. Абе, Пуро сладуро. Коментирайте кое ви хареса най-много. И освен това, изпращайте рисунки на този имейл с известни ютубъри, инфлуенсъри, каквото искате, нарисувайте някой от тях, защото другата седмица ще направя хейт видео и ще ги нахейтя. I'm Peppa Pig. Here comes the money.